Каменният мост при Бяла е завидно постижение на българското възрожденско инженерно-строително изкуство. Най-дългият за времето си, изправен сводов мост на Балканския полуостров, е изграден от гениалният Никола Фичев по заповед на Митхат Паша. Работата по моста започва през 1865 година и завършва за 2 години. 14-те свода са украсени с релефни изображения на животни и митологични създания, които дотогава са поставяни само върху фасади на сгради. Мостът се поддържа от 13 опори с ниши и брегови устои. Преливниците създават усещане за украсена жилищна сграда. Мостът е направен от издялан камък, варовик и варов хорусан. 1897 година река Янтра разрушава 130 метра от моста, унищожени са 8 от сводовете. През 1923 година на разрушената част е изграден 75-метров бетонов мост, както и 69-метров насипен участък. Обликът на моста е променен. Остават само 4-те свода в източния му край. 100 години по моста не са правени никакви ремонти. Основите му са подкопани, има пукнатини, каменната облицовка и перилата се рушат, обрасъл е с растителност. През 2000-та година мостът е обявен за паметник на културата и собствеността се прехвърля от държавата към община Бяла. През годините усилията на кмета Димитър Славов в търсене на финансиране най-накрая са увенчани с успех. Изготвят се идеен и работен проект, чиято цел е Беленският мост да се открои като паметник на строителното изкуство. Отговорността за укрепването на 150-годишния мост и заличаването на пораженията на времето е на строителите от Trace Group Hold AD. През 2023 година те започват консервационно-реставрационните дейности и изграждането на допълнителните конструкции. Предизвикателствата по реконструкцията са големи. При разкриването на различни части от съоръжението има изненади, които изискват корекции на предписанията в проекта. Извършено е усилването на долното строене на стоманобетоновата конструкция чрез допълнителни пилоти около всеки стълб, облечени в стоманобетонов кожух. Възстановен е автентичният габарит на моста от 9 метра, изпълнени с стоманобетонови плочи и хидроизолационна защита. След моста е изграден дънен праг от стоманобетон. Каменната част е почистена от растения, налепи и микробиологичната патина. С обработен варовик са възстановени парапета, настилката, бордюрите и тротуарите. Възстановеният Беленски мост е паметник на българския строителен гений. Заедно с новоизградения музей, те се превръщат в привлекателен туристически обект, който ще провокира пътешественици, архитекти и строители да предават от уста на ухо, в книга или в социалните мрежи, възхитата си от строителя Уста Кольо Фичето.